декември месец. Изведнъж дигнах много висока температура, 40 градуса беше. Направо не можех да хода почти. Ама с Божията помощ стигнах до личната лекарка. След това... Год назад, в декабре месяце, у нее поднялась температура 40 градусов. Она вызвала личного лекаря. Така. Тя ме прегледа. И предписа ми лекарства, силни антибиотици. Прибрах се вкъщи. И започнах да... Выписала мне лекарства, сильные антибиотики. Нямах никакъв апетит. Домой. Почти у меня не было аппетита. Не бях се хранила. И я почти не ела. И започнах да пия антибиотици, никакъв апетит, не ми помагаха. Мина един ден, втори ден. Начала пить антибиотики, они мне не помогали. Второй, третий ден. И само ми се спеше непрекъснато. Обаче, като мина третия ден вече, реших да се помоля, нали, към Бог. На третий ден решила помолиться. Казах молитвата. Която, да, си казах вътрешно на своя ум, че само той може да ми помогне. И след като се помолих, почувствах облегчение, някаква сила започна от мен да почувствала облегчение и силу внутри себя. Силна. И вътрешно се зарадвах, че е решил да продължи, нали? Внутренне обрадовалась, решила продолжать. Но да продължи с мене, в смисъл такъв, да не ме изоставя и да изпълнявам плановете тук на земята, които е решил за мене. Да. И решила, что... Който той си знае, аз не знаю. Доверилась. Но... И решила, да, изпълнять Божий план, который Бог доверил здесь на земле мне. И това общо взето свидетелство. Да. Да, это, в общем, вот такое свидетельство. Много бърз начин температурата смъкна, тези лекарства аз ги махнах. И после этого очень быстро температура ушла, не ги пих, я антибиотики оставила. И се оставих Божиите ръце. Да, и доверилась Божьих рукам. Слава на името му. Да. Достоен Бог е. Слава величествен. Богу. Он достоен. В името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. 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 Я хочу сказать, что Аня вышла